Di cocodrilo. Ugigo, gigo. No, cocodrilo. Ugigo, gigo. Cocodrilo. Ugigo, gigo. Cocodrilo. Ugigo, gigo. Di cocodrilo. Ugigo, gigo. No, cocodrilo. Ugigo, gigo. Cocodrilo. Тук при нас те гостува Марто Джи. Той е един така прохождащ рапър с голямо бъдеще. Учително е интересна лична история. Откъде е тръгнал, докъде е стигнал и къде иска да отиде. Да, това също ще бъде... Професионално, лично, музикално. Доста любопитно за нашите зрители. Макар и леко уличен жаргон да звучи кинти, ама защо няма кинти за тях, ще чуем от Марто Джи и Гадината. Жаргона за пари, който се явява кинти, които цинично обаче на тези два млади симпатяги, Марто Джи и Гадина, им липсват. Защо? За какво ви трябват? Къде ги търсите? И защо ги възпявате, бе, момчета? Ние като цяло не възпяваме парите, ами възпяваме това, че в нашата държава няма пари. Ама за някои неща има? Вие за какво смятате, че не стигат парите? Ами като цяло за почти нищо. Първо, че заплатите са ни ниски, работиш за без пари. Ти какво работиш, казвай? На същото място, на бензинстанцията на... Добре, бе, с този рап не можеш ли да дръпнеш финансово, освен да си известен и славен? Ами трудно е. Трудно. Трудно е, понеже много станаха певците, много станаха музикантите, натрупа се като цяло в България музиката. Но ми се струва, че ще поженете успех не толкова заради маската на Гадина, а защото има и социален ефект и аспект на парчето и защото добре звучи. Кой измисли музиката и текста? Значи музиката и текста са от интернет. Купували сме инструментала, така, всичко, имаме си лиценз. Всичко е платено, да. И... Текста си е наш. Значи от бакшишите по един лев, които получаваш на бензиностанцията, като заредиш на някой, се умяваш да произведеш клип. Примерно, да. Време да си купя една вафличка. Добър вечер, какво желаете? Добър вечер, ще искам една вафличка. Ето ти 200 тинки. Да си купя нещо. Добър ден. Мога ли да си купя едни цигари? Един Ротманс. Ротманс? А колко не ми достига, че така ме изгледахте? Само 6 лева и 9 стотинки. Вау. Как ми трябва кинти днес? Кинти нема паре, как ми трябва кинти днес? Кинти за цигари. Аз работя в магазин за дрехи и е тегаво, в смисъл, който си мисли, че е лесно да се занимава с дрехи. А с музика да се занимаваш в България? Много, много трудно. В смисъл, изисква време, търпение. Вие сте упорити обаче. Упорити сте, гледам, но, че... Но ние не се даваме, да. Обяснявам ти го така, аз музиката за мен е лично, за него не знам, за мен е лично музиката ми е хобби. Аз се занимавам от 20 години с това нещо. Значи си почна на 2-3 някъде още? Ми не, 2001 на 14 години. Защото си младеж, така да, поне като поведение и енергия. Ами сега другия месец ще правя 36. Браво, да си не жив знам и здрав. Колко младеж. Ту махнеш брадата 30. Тен първия куплет, специално той, пее, че нямаме пари в държавата, че бачкаме едва ли не за 200 лева на месец. И така нататък, в моя куплет аз се опитвам да покажа, че хората нямат пари, но също време ходят и по дискотеки, пият, прибират се в 5 сутринта пияни, примерно. Цял месец си работил, примерно, отиваш в плаза. Карат другия на кръстовищата, да? Да, да. Марти, мама е купила нов лаптоп, обаче не знае на кой да го подари. Да, но да е мой. Няма как да стане, лаптопа ще бъде само мой. Иска ти се. Знам какво да й подаря, смешник. Мамо, здравей, понеже ти си ми любимата майка и много, много, много те уважавам и цена. Имам подаръче за тебе, мамо! Меченце! Лаптопа вече може ли да е мой? О, сине, благодаря ти, прекрасен е, Мечо. Страхотен подарък, разбира се, че лаптопа ще е твой. Здравей, мамо, и аз имам подарък за тебе. Виж каква голяма мечка съм ти купил. Каква голяма мечка? О, прекрасен е! Лаптопа ще е твой, Марти. Yes! Не е чисто! Мамо, ето ти 30 лева, дай ми лаптопа. Да, беше ти го даде. Знаеш кога? Никога. Заповядай, дъжде, лаптопа е твой завинаги. 30 лева са си 30 лева. Лаптопа е мой!
това ли смятате, че няма пари? Иначе, не, не, като цяло ние работим, живееме в тази държава и аз като, както знаеш, бях в Англия една година, като се върнах, го съзнах още повече. Добре, а мислите ли пак да бягате и да правите там на английски парчета, гадина? Аз мислям. Ще видим. Не знаем, но за сега тук не е добре. В смисъл, хем не е добре, хем не ни е добре. Да, бе, вие сигурно от емоционална гледна точка да, ама нали ще храните скоро и семейства някой ден? Аз не го храня, скоро аз го храня. Все още имам детенце, което е на 6 години почти. Знам, да, о, да. Ти малко като по-зрял вече минал 20-те, ясно. Да. Ама гадина ти? Ще видим. За него още не е готов. Слабо. Първо пари трябва. Къде в YouTube ли могат да ви търсят? В YouTube, да, гледат и слушат. Да, в YouTube пишат Марто Джи и Гадина. И Гадина, Кинти. Кинти. Песната си казва Кинти. Кризът. Кинти няма паре, как ми трябва Кинти не е.